Прекрасный Богат Всеможа, издеяние на святите апостоли чтение, в уния дни, докле Аполос беше в Коринт, Павел премина през горните страни, приде в Ефес, и като намери там някои ученици, каза им, като повярвахте, приехте ли Святаго Духа, а те му отговориха, нито сме и чули дали има Дух Свети, той им рече, а в какво се кръстите, те отговориха в Йоанновото кръщение. Павел каза, и Йоан кръщава с покаяно кръщение, казвайки на народа да вярва в Онова, който иде след него, сиреч в Христа Исуса. Като чуха това, те се кръстиха в името на Господа Исуса. И когато Павел възложи на тях ръце, слезе върху им Дух Свети. И те почнаха да говорят на разни езици и да пророчествуват. Всички бяха около 12 души. А като влезе в синагогата, Павел проповядваше без страх и през 3 месеца наред беседваше и увещаваше за Царството Божие. Благовестителя Святаго Апостола Евангелиста Йоанна Богослова. Благодарите ми Святаго Святаго Апостола Евангелиста Йоанна Богослова, да дасте те благодарно изпъщи си до много изпълнение Евангелия, възлюбленого Сина Своего. Защото съществуваше по-напред от мене. Аз го не познавах, но за да стане той явен на Израиля, затова дойдох да кръщавам с вода. И свидетелствуваше Йоан, казвайки, видях духа да слиза от небето като гълъб и остана върху него. Аз го не познавах, но оня, който ме прати да кръщавам с вода, ми рече, над когото видиш да слиза духът и да остава върху него, този е, който кръщава с Дух Свети. И аз видях и свидетелствувах, че този е Син.